Днес ще ви представим едно чупене на шише. Няма да чупене на шише, ми ще вкараме тия химикалки тук. Ти в шишето. Да, и ще видите магията, как ще изчезнат. Първо сега слагам 3. Виждате? 2. Ето ви 3. Ето. Хоп. 3. Виждате, нали? Така. И вие виждате. Чакай, извинете, тук са 3 химикалки, как ви показахме на клипа. И сега ще ви покажем трика. Значи гледах клип, как го правят и става при тях. Сега ще пробваме при нас, няма да стане. И сега тук са 3 химикалки, ще видим. В клип го каза, че като хватиш шишето, 2 химикалки се получават и... Ама сега една може да изчезне и не се знае. Така, какво се получи, хора? 2 химикалки. Има 2 химикалки в шишето. Гледайте. Гледайте, 2 химикалки паднаха, нали гледайте. Да, хора, 2 химикалки, а беха 3. 2 химикалки паднаха. Чакай. Вижте, сега ще направим с двете химикалки, да изчезне едната химикалка и ще направим трика. И ето. Двете химикалки, как виждате, ето. Това ако стане магия, това ще падне горе. Казвам ви. И няма да стане. Сигурно може да не стане, ама да не го пускам, ето. Виждате. Така. Това за какво ви прилича? Една химикалка ли ви прилича? Видяхте ли една химикалка има тук? Да. Окей, сега ще почвам с малко, спираме клипа за малко. И днес ще ви покажа един трик друг. И така, какъв ще бъде трика? Степчо да ви кажа. Степчо, кажи. Днес ще бъде клипа за едно шише, където има една химикалка. Да. И къде ще се появи един ключ, дали ще бъде това, не се знае. Така че нека да снимам повече, да не говорим. Хайде, сега и ето клипа, както виждате, сега ще видите. Сега, хора, как виждате, съм карал, ето, само ключ, ключ, това е на Степчо. Виждате ключа, ето я ключа, така. На Степчо ключа. И това може да се появи една химикалка. С ключ заедно, но не се знае. Магията си е магия, хора. И не при всеки става, да ви кажа. Ма може и да не се появи. Да, верно. Не при всеки става. Гледайте сега. Внимателно гледайте, да ви кажете на клипа, когато видите на живо, кажете ето ovo лъжи. Не, ето ключ, просто ключ, ето. И... така. И 3, 2, 1. Изсипва са. Гледайте. Само химикалка. Само химикалка. Гледайте. Само химикалка. Почваме с клипа. Да, хора, ние сме си почнали. Така, вижте, кенчето. Влиза маркер в него, гледайте, пробито е, аз съм го пробил. Оп, гледайте, влиза, гледайте. Оп, влиза. Гледайте колко... едва го извадих. Гледайте през каква малка дупчица влиза този маркер. Гледайте. Това не го пробвайте, защото може да се порежете. Гледайте каква малка дупчица, гледайте. Вижте, нали? Гледайте. Не го правите в дома. Гледайте. Порежете се с Оп, влезна. Ето, това път 18. Химикалка, да видим дали ще влезне. Що маркер влиза? Ето, как виждате, дупката си е дупка. Не го правете по дома. Ще се порежете с хакенче. Да. What? Влиза. What? Това не ще да влезне. Защо? Защо? Значи маркера влиза, а химикалката не ще. Така, ще пробваме през... влезна. Влезна, ето ви трик. Скенче, така. И така продължаваме с клипа и пак ще направим същата магия, само че с 2 химикалки и един маркер. Сега ще видите. Да, с 2 химикалки и един маркер, ето. Да, кажете си после, че ние лъжеме. Ето 2 химикалки, ето синята, това и маркер, ето. Така, почваме с трика. Виждате, ето.
химикалки. Вие виждате сами, не лъжиме, както виждате, правим трика, защото вие мислите, че ние ви лъжиме. Но това е факт в истинската реалност. Вие мислите, че ние ви лъжиме, но това не е верно. Да, не е верно, повярвайте на това, което правим сега. Ако не повярвате, абонирайте се за нашия канал за Антон Павлов. Така, тук маркер седи и химикалки. Химикалки. Колко химикалки съм служил, познайте. Гледам. Играем на топ. Две, нали? Две химикалки, виждате. Сте чула, аз сторих 3 и 2 се, гледай. Ето как. Там е, ето. Ето, две химикалки. Виждате цветовете, гледай. Гледайте, две. О, 3! 3. 2. 3. Вау. И днес. Днес ще ви направим една магия с какво ще ви направим. Нали виждате едно? Сега виждате колко? Виждате 2. Сега колко виждате? Кажете. Колко? 3, нали? Сега 4. Сега 5. И най-накрая сега какво ще видите? Кажете кое е това число 6, нали? Браво на вас, хора! Познахте кое число сега ще покажа. Според вас това число какво е 5, нали? Браво на вас! Ето го е.